Моля да ни разкажете малко повече за програмата, която Anyway. има ли още проекти, как кандидатстват хората на такава програма? Нарекохме този проект Техностар, тъй като го насочихме към младите хора, към тяхното начало, към техните идеи, да започваме на самостоятелен бизнес. Поканихме всички български студенти, завършили през 2008 година, да представят своите бизнес планове, готови бизнес планове. Ние считаме, че това са хора образовани, това са хора както с техническа експертиза, така и техните бизнес планове трябва да се разглеждат. Трябва да има бизнес модел, който да е печеливш. И тук не предвидихме никакво обучение, защото сме към най-квалифицираната част на българското общество обърнати. Поканихме ги през лятото на 2008. Дадохме доста дълъг срок за подготовка. Обърнахме се към всички студентски организации, ръководството на всички всички ректори, с надеждата да привлечем колкото се може повече български студенти да наистина за свой собствен бизнес. Много българските студенти са успешни. Тук има както големи международни български компании. Те се явяват на интервюта, знаят как да си напишат своите CV, знаят как да се държат на интервюто, знаят какво търси работодателят и така нататък. Но това е само една част от възможностите. Другата възможност са те да започнат собствен бизнес. В България има огромна нужда от млади иновативни фирми. В Европа ги наричат газели, които да дръпнат българската икономика, да създават работни места. Ние имаме нужда, като този проект, който виждаме днес, ние имаме не стотици, имаме нужда от хиляди такива проекти. Ако видите какъв е брой на фирмите в България на 1000 души, то е значително под средните нива в Европа. Порядъка, мога да кажа абсолютно точно цифри, но порядъка е около 30 фирми на 1000 души население. Средната цифра в Европейския съюз е около 50, а има региони, примерно, където тази цифра е близо 100. Представете ли си? Всеки 10 човек има очевидно малко фирма, но по този начин издържа семейството си, предоставя услуги на местно локално ниво, най-типичният пример, и създава работни места, плаща данъци, плаща осигуровки. Малкият и средният бизнес е този, който ще издърпа страната. Те не могат да се ползват за заплащане на труд, за заплащане на реклама, за заплащане на маркетинг. Това са трите основни точки, които аз имам разходи по тях и бих инвестирал повече в тях, стига да имам средства. И в смисъл странното е, че ти имаш средствата, но не може да ги използваш за тях. Това е по-скоро като минуса, може би най-сериозният минус на проекта. Иначе не мога да кажа, че има някакви други сериозни минуси. Просто има си правила и си ограничен в това как да използваш тези пари, което предполагам си имали причини за да го направят така. Ще ти бъде ли мъчно, ако проекта Техностарт приключи и не се продължи? Да, определено, тъй като в смисъл петте фирми, които спечелихме в момента започват своето стартиране, мисля млади хора, които са много, това, че са го спечелили, ги ентусиазирало изключително много. Мисля, че ти си стоиш самичък вкъщи, имаш една идея с няколко приятели, когато една организация голяма повярва в тебе и ти имаш финансиране, вече е съвсем друго. В смисъл, ти вече си ентусиазиран, знаеш, че това наистина може да се случи, започваш да работиш и реално. И Техностарт е не само финансови средства, но и много вдъхновение и ентусиазъм. А вие помежду си поддържате ли връзка при тях? Как се развиват нещата? С някои от тях. В смисъл, че едното момче е във Варна, ако не се лъжа. В смисъл, че с него не поддържаме толкова връзка. С двама, които поддържаме по-тясна връзка, и те се стартират, мисля, вече те стартират. Едното момче се занимава с приложение на Facebook. Успоредно с това прави нови сайтове, има един нов сайт на Пазар BG или на Пазар.com. Ако се си на Пазар нещо, не знам само последно, той е негов сайт. Смисъл, че те развиват се. Смисъл, работят по своите проекти. Пазар след само питам връзка с техническите параметри на сайта. Може ли да обсъдим каква платформа е строена? Каквото мога ще кажа, тъй като аз съм го писал технически, че не съм програмист, партньора може да даде доста информация за това дори и за точно. Това, което е стандартните неща, първо езика, на който е правен, е Ruby, платформата on Rails, т.е. цялото се казва Ruby on Rails, което е малко нестандартно, в момента всички правят сайтове на PHP, но всъщност Ruby on Rails е много използван в Европа. Най-добрите рубисти, както се казват хората, които пишат на Ruby рубисти, заминават за Европа. Мисля, работят за страхотни заплати в чужбина, тъй като в България това е
една почти неразвита област. По отношение на другите софтуери, които се използват бази данни MySQL, които са на свободни лицензии, тъй като в смисъл сме на идеята, че след като едно решение вече съществува и много добре работи и програмата може да бъде заплащана за нея, няма смисъл да купуваш софтуер от Microsoft, то използваме максимално решение за база данни и други неща, които са с отворен код. Те честно казвам се разширяват и много по-бързо, колкото лицензираните продукти. Да, И оттам нататък има супер много нови малки технологии, като OpenID, което дава възможност да се свържиш. Повече да кажете, защото обяснихте, че не се лансира много добре в България. Не, че не се лансира, просто не му дошло времето, някакси по-бавно се случват нещата тук. В смисъл, че нали, добрите неща в интернет е от Америка, просто на някаква голяма организация е хрумнало, че ми омръзна да въвеждам и парол и потребителско име навсякъде. Защото да не се съберем големите фирми, на един сървър да имат данни за всички нас. И точно това са направили. Всъщност, ние се обръщаме към сървър в интернет, който има информация за Gmail, Facebook, много други интернет сайтове и взима информацията, която е за потребителя от там, а не да го накараме наново той да си я въвежда. И има много други, като свързването с Wikipedia, свързването с Facebook, помощни програмки, които много могат да разширят един интернет сайт. А чисто технологично как става съвместимостта? Чисто технологично, честно казвам е много просто, в смисъл по-скоро трябва да сте вече юридически да се изчистите какво е тяхно и какво е ваше. Технологично те оставят, както се казва API, това е входна вратичка към техния сървър. Те ни предоставят API към техния сървър, ние се свързваме от нашия сървър с тях и взимаме информацията, която ни е нужна. Мисля, технологията изобщо не е сложна. Повече за започването на сайта, самата идея, самото печелене на наградата, как точно протече целият процес и какво смяташ, че е така уникално, какви са така unique selling points на вашия сайт? Още в началото, когато имахме идея за стартиране на бизнес сайт в сферата на туризма, решихме, че се нуждаем от финансиране от някаква организация. Съответно, след като направихме проучване на пазара и разгледахме какви възможности имаме, изпряхме на проект Техностарт. Проектът даваше възможност на млади студенти, които са завършили току-що своето образование, да получат еднократен грант за развитие на своя бизнес. Ние решихме да кандидатстваме по проекта. Създадохме бизнес план, който беше одобрен и направихме негова защита пред комисия. Отново бяхме одобрени от комисията и спечелихме Техностарт. Това се случи март месец тази година и 8 месеца по-късно вече нашият интернет сайт TripyBG е готов, т.е. нашият продукт. Сега вече сайтът е стартирал, той е в интернет и ще започнем да го развиваме, а също така да привличаме от една страна потребители, които да го използват, тъй като той е интернет сайт в сферата на туризма и неговата цел е да бъде полезен на потребителите, които пътуват в България или в чужбина. От друга страна туристически оператори и агенции, които да публикуват своите агенции, които да публикуват своите оферти на сайта, тъй като за всяка една туристическа агенция е по-добре нейните оферти не са само на нейния сайт, а да са на максимален брой сайтове, т.е. това ще е много добре за тях. Публикуват, но там, където излизат офертите, излиза сайта, а не имейл. Това може ли да се измени, защото често като влезеш на сайта има няколко имейли, а те трябва да знаят по тази оферта точно на кой имейл, нали, да пишат. Да, това не е трудно да се направи технологично. Това беше нали, просто опита се колежката да ни изпрати, нали, нещо не се получи. Трябва да видите как става, нали, изпраща, нали, влизането в офертите. Okay. Другото е, с удоволствие бихме се възползвали от тази реклама, която е един месец, нали, на пуснатите наши оферти, за да видим, нали, как ще се отрази, за да може по-натам да работим с вас. И ме интересува в пътеводител, тъй като ние също събираме впечатление на нашите клиенти. Ние много държим на обратната връзка. Как е било, доволни ли са от всичко, хотели, пътуване.